Ами имам предложение и по-точно договор за KSW. И то беше още преди няколко месеца. Реших да пробвам бокса с голите ръце и след това мисля да... Виж, там малко условията, как да ти кажа. Първо, че пристигнах на летището, те ме бяха забравили и там малко организационно ми повлияха нещата, защото примерно ние отивахме в залата в 5 часа, те ми казаха в 5 и половина ще играеш. Почнах да си загрявам лека по лека, те в 5 и 10 и 15 ми извикаха, което знаеш, че без добра загрявка си пресичаш или се измаряш много по-бързо. Но не се оправдавам, това ми е обеца на ухо. Може би не си повярвах или пък заложих много усърдно на тренировките. Един от най-добрите български професионални ММА бойци, Калоян Колев, ще се завърне на ринга за голямото бойно шоу в София на 17 ноември, BKFC. Кой е неговият съперник и защо е приел това доста по-различно предизвикателство, ще разберем в следващото специално интервю за спортната джунгла. Born Winner продължава да превзема световни и европейски пазари. Разгледайте и поръчайте от протеиновите барове на компанията от техния онлайн магазин. Адресът е долу в описанието. Калоян Колев беше само на крачка от влизане в UFC. Той достигна до контендър сериите, където записа единствената си професионална ММА загуба. Какво остана скрито зад кулисите и каква е истината за обстановката в най-голямата ММА организация на планетата, ще разберем след мъничко. Нашите приятели от Arnold Foods откриха нов ресторант. Той се намира точно срещу арката на Националната спортна академия в Студентски град. Там може да гледате всички големи бойни събития на големите телевизори. Точният адрес е долу в описанието, както и адресите на останалите ресторанти на Arnold Foods. Калоян Колев има предложение от голяма бойна организация. Той е решил да продължи точно там своята кариера, а в интервюто ще чуем малко повече подробности за това негово предизвикателство. Ако това видео ви харесва, дайте едно лайкче, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла и задължително натиснете камбанката, за да получавате известия за всеки нов клип. Почти съм сигурен, че за следващите видеа няма да съм толкова прегракнал, но какво да се прави, сега е сезонът на вирусите и гласът страда най-много от това, поне при мен е така. Не забравяйте да хвърляте и по едно око на нашите социални мрежи Facebook и Instagram, защото там ви очакват актуални новини от света на бойните спортове, както разбира се и в нашия обновен сайт jungle.bg. Очаквам от вас долу в коментарите мнението ви. Ще спечели ли Калоян Колев своя матч на BKFC и дали може да постигне нещо голямо в новата организация, с която най-вероятно ще подпише договор. Приятно гледане! Калоян Колев, добре дошъл отново в спортната джунгла. Очаквате интересно ново предизвикателство. Само след месец ще се биеш на първата в историята гала вечер BKFC в България, в София. Как се реши на тази стъпка, на това предизвикателство? Здравей, Оги. Много ми е приятно пак да гостувам при теб. Ами, как да ти кажа, по принцип не съм очаквал да се занимавам с това да се бия с голи ръце, защото, знаеш, професионално занимавам се с ММА и се тренирам специфично за ММА, но получих предложение от Любен, което нямаш как да откажа, за този съперник, който и той е
играл специално на ММА и на кикбокс. И ми изглеждаше интересно и реших да се пробвам. Мислеше ли дълго време или веднага си каза защо пък не? Помислех един ден точно и на другия ден, още първата ми работа като се събудих, беше да им отговоря, че приемам с удоволствие да се пробвам, защото както знаеш, всички знаят, че професионално съм се занимавал със свободна борба и малко ще очакват да ме видят само в стойка. Но ти от доста време наблягаш основно на боя в стойката, като в борбата си доста напред, като ММА боец. Специално за правилата на BKFC, какво промени в нещата, които тренираш, защото там се играе без ръкавици, защитата е по-различна, не можеш да обираш ударите с ръкавици, дори и с малките ММА ръкавици пак имаш да. Някаква по-голяма площ, която да се защитаваш с нея. Хубавото на боя с голите ръце, предполагам, че дистанцията е горе-долу подобна като на ММА, е малко по-голяма, не е типично боксова дистанция и там пак ударите са от 2 до 3 максимум, което мисля, че ще ми помогне с взривната ми игра. Наблягам специфично само на бокс и на силова издържливост с Боремир. Готвя се от усилено доста време. Предполагах, че ще играя първо на ММА, но след това предложение отказах ММА и срещите си и реших да заложа само на бокса. Иначе като спаринги, как ти правиш спарингите с големи, с малки ръкавици? Ясно е, че не можеш да играеш спаринги без никакви ръкавици, защото има голяма опасност от контузии. През повечето, като играем с ММА и момчета, играем с малките ръкавици, с те уредните, тренировъчните. Докато сега играем с едно-две боксерчета, които се взели медали на републиканството по бокс в България, там сме с големи ръкавици. Правиш ли някаква допълнителна закалка за ръцете, защото една от най-честите контузии са именно фрактури тук на тези части, на пръстите, на ставите на пръстите? Да, правим почти винаги след всяка тренировка, горе-долу на ръцете, гледам малко по малко да ги калявам. Но знаеш, то не си ли го правил с години, то изведнъж няма как да го почнеш, защото най-много да стане някоя контузия в последния момент. И лека по лека гледаме, ще пазим и от контузии. Какво мислиш за самия правилник на BKFC, нещата, които се случват там, много е различно, рингът е кръгъл, рундове са по 2 минути, 5 рунда по 2 минути, докато ти свикнал да играеш 3 по 5. Ами там динамиката е много по-бърза, много по-зривна, докато на ММА може да изтеглиш, да се завъртиш, да запазиш малко време там, всичко се случва много бързо и клинчът е много интересен, защото има и хващане, което мисля, че за мен ще ми помогне като борец и близката дистанция мисля, че няма как да ми се противопостави и на силата, и на ударите. Мислил ли си за една по-продължителна кариера в BKFC, тъй като има доста ММА бойци, при това големи имена, които направиха кариера и в BKFC? Майк Пери, сега се сещам, доста добре се справя. Ами вижте, те сега измислиха и ММА с голи ръце, така че ще видим как ще мине този развой на матча. И ако имам нещо добро предложение, защо да не? Ти след броени дни имаш рожден ден, вече спокойно можем да те пишем в графата ветерани на бойните спортове. Някои хора се сърдат, като им кажат ветерани, но все пак ти имаш огромен опит. Сега как се чувстваш, като погледнеш назад към мачовете, които си направил, в сравнение, да речем, с преди 4-5 години, когато реално започваше в ММА, по-сериозно да навлизаш? Не, вижте, някой ме упреква, че предимно в България играя, но знаеш, че сега имам и малко дете и с работа ми нямам как да се подготвям така усилено и професионално да правя лагери навън. И мисля, че се подготвям много по-добре и съм много по-спокоен от както играх в Америка с Армен Петросян. Той сега направи доста добра кариера и на 84 кг. Исках и аз да пробвам на 84, но мисля, че няма да мога да ги сваля. Защото ги виждам, че навънка расте ми е много по-голям от моя за 93 кг. Но структурата ми е по-набита и с усилени тренировки или с някой диетолог може и да пробвам да сваля. Това ще бъде интересно предизвикателство, защо не да опиташ. Като спомена за контендър сериите, 2 години минаха от този матч. Сигурен съм, че многократно си правил рекапитулация на всичко, на подготовката, на самия матч, на много неща, които са били около тази среща. До какъв извод стигна? Какво ли ти беше достатъчно, за да спечелиш този ключов матч и сега ти да си на място на Армен Петросян и да се биеш в UFC?
Ами, знаеш ли, много пъти ми се е въртява в главата, че и, точно, и преди матча, като му гледах играта, си мислех, че този матч ще го взема без проблеми, защото борбата му беше много слаба. Аз си го свалях като малко дете. Но имаше много хубаво измъкване от партера, което той явно това си го е обиграл и само чакаше да го свалям, да се пресека и тогава да дойде неговия момент. Дори като гледах клипа, ударите му не бяха толкова чисти, колкото се усетих, че аз се пресичам, защото и там малко организационно ми повлияха нещата, защото примерно ние отивахме в залата в 5 часа, те ми казаха в 5:30 ще играеш. Почнах да се загрявам лека по лека, те в 5:10-15 ми извикаха, което знаеш, че без добра загрявка се пресичаш или се измагаш много по-бързо. Но не се оправдавам, това ми е обеца на охота и мисля, че ще си подобря играта след това много по-значимо. И като бих и бразилеца, който и той е играл в Dana White, натрупах някаква увереност, която бих използвал и навън. Мислиш ли, че ако беше направил още няколко матча на по-високо ниво, и то най-вече по-скоро подготовки, подходи към такива матчове, щеш да се чувстваш по-спокоен, по-комфортен, не щеш да знаеш всичките тези малки неща, които биха могли да ти попречат, за да покажеш най-доброто от себе си? Ами, да, знаеш, всеки професионален спортист, като играе примерно само в България, се чувства спокоен, но като излезне навън и се чувства така разколебим, чуди се дали ще станат нещата, дали е толкова добър. Може би не си повярвах. Или пък заложих много усърдно на тренировките и малко или много и се преуморих. Ти ми беше споменал, че сякаш си претренирал от голямото желание да бъдеш в топ форма и не си разпределил правилно нещата. Предполагам, че и фактора летене до щатите, там аклиматизация с условията, матчът беше, ако не ме лъжи паметта, някъде есента, нали така беше? Да. Есента беше, тук си беше малко... Точно за рождения ми ден беше. Там беше по-топличко, да. Беше в Лас Вегас. Виж, там малко условията, как да ти кажа. Първо, че пристигнах на летището, те ме бяха забравили, чаках 4-5 часа на летището само. Което малко или много психически се оказва влияние. Там имах приятели, които бяха с мен неотлъчно, но преди това тук на летището, знаеш, заради ковида имаше много Теодор, не успя да дойде същия ден, който аз нямах треньор. Не знам, може би нямах късмет с това или как да ти кажа, т.е. всичко, храната не ми беше подготвена, там знаеш само така с консерванти храна, не знам, много са факторите, но аз обвинявам предимно себе си, защото то като отидеш на такова място, трябва да си подготвен и да го очакваш. Да, ти не си знал какво може да се случи и вече това също е безценен опит, остава малко зад кулисите всичките тези дребни детайли, които ти сега споменаваш, така че предполагам следващия път ще си готов, още повече, че има много бойци в UFC, които от втория си шанс се умяват да влезат в организацията, минавайки през контент на сериите. Лошото при нас в България е, че сме малка държава и няма още толкова напреднали треньори и бойци, които да си споделят опита с теб или да искат да ти помогнат. Сега имаме един Благой Иванов, който той е много напред, но той човек се живее в Щатите. Ако обмени опит с нас или пък има повече семинари тук в България с повече UFC бойци, мисля, че ще напредне много, защото сме спортна натура българите. Ти ми беше разказал, че самият Благой ти е дал няколко много ценни съвета и може би най-важният беше, че за да стигнеш на нивото UFC, за да си постоянен там, да можеш да пробиеш, трябва да живееш там, в тази конкурентна среда, където всичките момчета са на това ниво. Ами там средата е много, много път по-така, има много повече UFC бойци, които аз като гледах тренировките, първо сега всеки ще ме опреква, не са били повече от нас. Ами повече са, защото имат по-голяма увереност, те всеки ден се бият с силни състезатели, докато тук сме 3-4, вече се знаем играта, няма какво толкова да си покажем един на друг и няма кой да ни гледа отстрани да ни напътства. И такива малки детайли, но са
голяма спънка. Да, ето сега, може би последният пример е Шон Стрикланд, който точно в Лас Вегас е базиран. Боец, който допреди няколко години никой не го слагаше в сметките, а ето че победи една от големите звезди Израел Адесани, то го победи категорично, без никакви съмнения. И това е доказателство. Той в Екстрим Кутур тренира там, където и Багата дълги години тренираше. Ами ние тренирахме там, като бяхме в Лас Вегас. Наистина там такива имена от състезателя има, че не си представя никога, че ще ги видиш. Но как да ти кажа, ние гледахме малка част от тренировките, си правят хората специфични неща и като си имаш треньор, ти се подготвяш специално за този състезател. Когато се върна от щатите след контендър сериите, освен че не успя да се възползваш от шанса, това беше първата ти загуба като професионален ММА боец. Как изживя всичко това? Защото предполагам, че ти, откакто си започна да се занимаваш с ММА, това ти е била мечтата, това ти е била целта. Ами, виж, аз и от покрай борбата не го приемам толкова навътре, че съм загубил. На мен не ми пука дали ще загубя или ще спечеля. Важното е аз да съм удовлетворен от себе си, докато тогава не бях, защото знаех какво мога да покажа, не го показах. И тези тънкости при ставането му на Армен, ако ги бях отработил, мисля, че ще да ги предотвратя без проблеми. Да го контролираш по-дълго време на земята, да можеш да направиш твоята игра. Да. И заложих повече на кикбокса, а не си заложих на моите неща. Опитах се да се сменя драстично играта, като не си заложих на борбата, да го свалям, да го задържам долу на земя, което мисля, че и това ми оказа влияние. Стискам палци да получиш нов шанс. Ти, между другото, се завърна успешно, записа две победи на гала вечерите на Max Fight и то показа така доста спокойна игра, много уверен беше, нямаше никаква припряност, не бързаше както обикновено да им се хвърляш в краката, както беше началото на кариерата ти. Да. Мисля, че вече съм по-уверен в себе си, мога да задържа дори и стойката по-дълго време в стойка. Не бързам да ги свалям, защото ми харесва вече играта в стойка. Борбата не я практикувам вече чак толкова, но сега покрай бокса. Аз затова исках да пробвам само на бокса с голи ръце, защото първо после в ММА ще ме отпусне, ще ме отпуши. Защото сега като ги свалям от земя, защо да се бия от стойка? Но ако видя някой конкурентен способен от борба, ще гледам да си направя играта в стойка. Много интересно, че разсъждаваш по подобен начин, защото бойци като Даниел Кормие, като Хенри Сахудо, като Джон Джонс, които са елитни борци, те са печелили медали от големи състезания, след това се превърнаха в прекрасни бойци в стойка. И повечето им ММА мачове продължаваха в по-голямата част от тези мачове продължаваха в стойка. И до последно Джон Джонс в момента почти не играе на земя. Хенри Сахудо също. Виж, ти имаш ли добра стойка? Направиш ли си движението в стойка, ще ги събориш лесно от земята. Докато, примерно, ако тръгнеш вече навън, практикуват всеки спорт и са толкова напреднали, че не си личи дали са добри в стойка или в земя, са равностойни горе-долу в всяко едно положение. Докато в България един спорт да ти куца и оказва голямо влияние, като в България няма толкова борци, аз лесно ги свалям от борба. От тук на сетне, имаш ли някакви по-специфични цели в смесените бойни изкуства? Направи ли си някакъв план евентуално да пробваш в някоя европейска варига? Имаме доста момчета сега. Лазар Тодев ще се бие за титлата на Октагон. Влади Кънчев също е там в KSW. Имаме няколко човека, които също се развиват по прекрасен начин. Ами имам предложение и по-точно договор за KSW. И то беше още преди няколко месеца. Реших да пробвам бокса с голите ръце и след това мисля да си пробвам там. Да не казвам голяма дума, живот и здраве, мисля, че там ще се насоча. Супер, имаш подписан договор? Не, нямам го още договора, но ме препират да го подпиша. Супер, живот и здраве, ако се получат нещата в BKFC, може би в началото на следващата година вече? Предполагам, че след боя ми в Bare Knuckle ще реша какво ще направя с кариерата си. Гала вечерта в Арена София другия месец събира някои от най-големите имена в бойните спортове тук в България. Какво е усещането да се биеш заедно с Росен Димитров, който е един от пионерите в този спорт в България, връстник на Багата, те са заедно от една генерация?
Ми, какво да ти кажа, те са легенди в, в спорта, бойните спортове, както в бойно самбо, в самбо, в ММА, и човек може само да се учи от тях. Какво очакваш да се случи на, на шоуто? Ще бъде ли пълна залата според теб? Има ли вече от твои приятели, познати, заявки за билети? Ами има голямо, как да кажа, мисля, че вече е почти пълна залата. Приятелите ми всичките ще дойдат да ме подкрепят, както семейството ми. Очаквам всички да дойдат, защото ще, мисля, че ще е голямо зрелище, което няма да е виждано в Европа. Един въпрос, който много често задават на спортистите, станали бащи. Какво се промени при теб, когато вече имаш малко детенце? Нещо самия ти забелязваш и в спортната ти подготовка и въобще в цялото ти житейско поведение покрай Добрата вест? Ами, всичко се промени към по-добро. И подготовката ми, станах по-целеустремен, по... как да кажа, по... по-целенасочен, гледам да си обръщам внимание на детето, което е всичко за мен. Първо е моето семейство, работата ми и спорта, това са ми трите неща, които значи всичко за мен. И отговорността е много по-голяма. Вече не мислиш само за себе си, а мислиш и за тях. Ще бъде много готино. Сигурен съм, че твой наследник ще се гордее с тебе след години. Последно нещо, какво да очакват феновете от теб в битката срещу твоя противник, който носи коритния прякор Мачете? Да дойдат, ще видят какво ще покажа. Знаеш, че аз не обичам да говоря предварително. Искам да призва всички да дойдат, да се насладят на гледката и да новим хареса. Калоян Колев, благодаря ти много. Успех следващия месец и да поканиме всички фенове на бойните спортове в зала Арена София да заповядат да видят едно страхотно зрелище. Благодаря ви.